Ръководство за настройка на цифров приемник Amico Mini HD. За да настроите цифровите канали по кабел, натиснете бутона Меню. След това изберете Инсталация и натиснете бутона ОК, за да влезете в менюто. Изберете настройка на кабелна телевизия и отново натиснете бутона ОК. В появилия се прозорец задайте следните параметри: честота 306, скорост 68-75, модулация QAM 128, NIT търсене включено, LCN честотно сканиране 306. След въвеждането им натиснете белият бутон долу вдясно на дистанционното и ще започне търсене на каналите, което отнема няколко минути. След като приключи, излезте с бутона Exit от менюто. За да настроите ефирните цифрови канали, натиснете бутона Меню. След това изберете Инсталация и натиснете бутона ОК, за да влезете в менюто. Изберете наземна инсталация и отново натиснете бутона ОК. Задайте в прозореца следните параметри: регион български, захранване на тунера 5 волта изключено. След това натиснете зеления бутон Option, за да продължите. В появилия се прозорец задайте параметър LCN изключено и натиснете белият бутон долу вдясно на дистанционното, за да стартирате търсенето. Ще се появи прозорец, в който изберете стойност 8 МГц и потвърдете с ОК, за да започне търсенето на каналите, което отнема няколко минути. След като приключи, излезте с бутона Exit от менюто. Ефирните канали ще се добавят най-отзад в списъка.